къщи от контейнери. За тази тема ми трябваше експерт. И какво с едни купички ги фащаме и хоп и цък и го слагаме. Здравейте, приятели! Търсейки и опитвайки си да ви представя нещо ново в лично и практично, ето на какво се спрях. Краси, попаднах в спалнята. Би ли дошъл, колкото и да ми е неудобно, че те викам точно тук? Извинявай, ама просто съвсем случайно, ето че попаднах в първата стайчка от тази къща, която сме решили днес да покажем, и то е спалня. Аз върлувам винаги в спалните. Еми, всеки си има някакви предпочитания. Да, прав си. Давай сега разказвай ми. Тази къща от колко контейнера е направена или всъщност от колко модула? Да, всъщност това е по-правилно, защото конструкциите на контейнерите са различни като тип от това, което е направено като тази къща. Един контейнер представлява една външна рамка с изграден с стени от панели, докато тук имаме един метален скелет, който е облечен. И това нещо е доста по-здраво и монолитно е заварено. Тя е направена от метални профили и са заварени всички, достатъчно здраво. Колко квадратни метра всъщност е цялата къща? Тази специално, примерно, са два модула, които са 3 на 8 метра, това ще рече около 48 квадрата. 48 квадрата изглежда, да, между другото, доста големичко. Да, хората се изненадват, като дойдат да видят, защото... Ами да, това са две стаи, да. Общо взето, не само антре, един тип хол, една стая и... И баня. Едно обособено помещение, маничко за баня, като ниша. Баня, да, и туалетна. И кухня. Да, и кухня имаме, да, освен всичко стана. И това в 50 квадрата, 48 даже. Еми да, защото хората малко правят аналог с масивното строителство и там, точно като така, си купи един апартамент, който е 60 квадрата, той всъщност е 50. Да. И тогава нещата малко се обръщат. С допълнителните площи. Имаме нещо, което е много важно. Почти във всички видове такива къщи и конструкции нямаме коридори. Да. И тогава има едни общи части преходни, които така създават чувството за някакъв по-голям обем. Сега чукам тук на стената. Да. Това като чили е пластмасово. Да, точно така. А отдолу? Е, вътре в тази къща има каменна вата, след това има още една USB плоскост и върху нея финишно е положена тая пластмасова амперия. Да, разбирам, че всъщност тази къща е доста добре изолирана. Това е един така стандартен минимум за тип къща, която хората могат да живеят постоянно. Добре, видяхме я. Давай да продължаваме насам. Ето, как от спалнята директно попадаме във всекидневната. Краси, ти си толкова гостоприемен, че аз се чувствам като у дома си, почна да се разхождам така. Заповядай. Като пумпал да се въртя тук. Ето, че има място и за малка кухничка. Имаме си всекидневна маса, на която може да се храним, и тези общи части, за които ти спомена, ги няма, а пък това ни създава някакси чувство за повече пространство. Добре, но аз виждам тази стена, която в спалнята всъщност беше пластмасова. А тук не е. Всъщност това е вариант, който е класическо сухо строителство. Представлява една конструкция, на която е монтиран гипсокартон и след това финишно е завършен с Алтекс. Това ли са тези вкусни сандвич панели, за които говориш? Точно така. Това са най-масовите сандвич панели. Да. Това е сандвич панел, който е с полиуретанов панеж, с различни видове дебелини и съответно различни видове изолации. Това е сандвич панел, който е с каменна вата. Реално това е най-високия клас на сандвич панел, който отговаря, да, на изисквания за негоримост. Да, но съответно и разбира се по-скъп. Да, разбира се. Това е. Да. При всички положения. Самата ламарина е по-дебела като дебелина и така. А какво е това сега тук? Това в момента са стандартни плоскости от композитно дърво. По различен начин ги наричат. Така се каже декинг. Това, да, е за едни веранди, тераси се използва като материал. Това е цимент фазана плоскост. Използваме доста често за самия пот отдолу като основа, да, и върху нея се полагат различни видове настилки. Може да е PVC настилка с топла заварка, с залепване, да, може да е ламиниран паркет и така. Това е друг вид материал, който е хидрофобен шперплат, много масов. Но е пак за пода. Пак за пода е, да, използва, да, се доста добре, защото е лек като материал, достатъчно здрав е. Също това е един куфражен шперплат, който се използва масово в строителството. Да. И хората много често се сблъскват с едно понятие OSB плоскост. Да. И доста хора знаят какво е масово. Това е една дървесна плоскост от ориентирани частици, която също много масово се използва в строителството. Uh-huh. И при нас в почти всички видове къщи използваме като една здрава основа до под крайните завършващи облицовки. Да. И другото нещо, че прекъсва термомостовето между металната конструкция и останалите.
неща, така че това нещо е много масово използвано. Тук имаме варианти на външна изолация, предполагам. Да, това е външна изолация, да. Това е един от вариантите на външна изолация, така наречен винилов сайдинг. Това е един вид, една облицовка, която така масово в Америка се използва преди години. Да. Имитира едни дъски, които са наредени. След това хората започват да ги правят от такъв материал. И има различни видове текстури, могат да имитират дърво. И тук има една, която е доста по-масивна и по-здрава. Същия вид материал, винилов сайдинг, който е... Той има вътре едно разпедено ПВЦ, това нещо вътре. И да. Един вид... Така доста по-здрава структура и един вид по-добра изолация. Като седи отвън, между другото, прахоляка и мръсотията не се ли набива? Еми да, може примерно да се по някакъв начин да се зацапа, но много лесно се поддържа, може се на водостройка да се измие без никакъв проблем. А, т.е. мие се или с парца? Мие се, да. Ами материал, който дават 10 години гаранция да не си променя цвета, не да се промени като материал. Да. Много хора питат колко време ще изкара една такава къща всъщност. Достатъчно дълго време. Mm-hmm. Ние имаме такива, ние 16 години работим и имаме конструкция от при 16 години, които продължават да си изпълняват функцията. Добре. Краси, аз се отправям към тоалетната. Не защото ми се ходи до тоалетна, не защото искам да си изкъпя, а защото ми е изключително интересно да видя как изглежда отвътре. Намираме се в банята. Любимото място на всяка жена. Нали, Краси? Точно така. Ти спомена малко по-рано в нашия разговор, че всъщност се избягва поставането на плочки. Не на земята, а всъщност по стените, което си има обяснение. Точно така, защото е много голяма площа. Конструкцията по някакъв начин да. При транспортиране и повдигане с кранове се усуква. А това какво е? И това е... Това е нещо имитация. ПВЦ ламперия, която доста добре имитира плочки с всичките и фуги, светлосенки и така. Да. И достатъчно добро е като материал. Няма никакъв проблем, не пропуска вода. Хората се притесняват, че може да пропусне. Дали ще пропусне, дали ще се надуе, когато да. Пуснем душа. Нищо по никакъв начин не се влияе от водата. И сглобката е достатъчно добра да не пропуска. Аз дори не виждам къде е тази сглобка. Еми, точно тук. Да. Другото нещо, на пода, в малките помещения, можем да си позволим, отдолу има една циментова плоскост, върху която по най-класически начин с лепило за плочки се монтира стандартно да. Гранитограя, си някакъв вид керамични плочки, които както изберем като дизайн. И това нещо е класическа баня с изключение на стената. Да. Ето, че се промъквам и в последната стая от тази къща. Тя не е направена на спалня или пък на детска, направена е на офис, но това няма абсолютно никакво значение. Въпросът е, къде е Краси? Къде е Краси? Тук Краси? Всичко е наред. И хайде де! Какво ще ми покажеш тук на този компютър всъщност? Всъщност тази къща, като гледахме през цялото време. А това е тя? Да. На 3D модел? Това е тя. Първоначалната идея била такава. След това облечена в един 3D модел и най-накрая физически завършено в това, което видяхме до сега. Всъщност това е за улеснение на клиента, го правите, за да може да... Почти в 99% от случаите, когато е къща, задължително правим 3D модели, за да могат хората да придобият представа, защото е, инвестицията не е малка. Ето, това е реалното разпределение. Всъщност това, което снимахме до сега, можем да го видим на едно разпределение, което е направено предварително като 3D модел. Точно така, да. И утре, ако реши клиента да я купи, може да си оборудва по негов начин. Ими аз виждам верандата на къщата, пък всъщност там все още не сме ходили. Дали да не ходим да си седнем, точно така. Ето, заповядай на верандата. Айде, идвай. Ето ни вече на верандата, любуваме се на красива гледка и като финал на днешния епизод на Лично и практично, Краси, благодаря ти, наистина много се надявам да сме били полезни на нашите зрители и да сме им помогнали по някакъв начин в избора. И аз ви благодаря. И ти пожелавам успех. Чао на нашите зрители, Краси, днеска с нищо не ме почерпи, ама така ще си поседи на верандата да напълня погледа.